А нам все равно, а нам все равно. Всичко се разпада, ама правим си оглушки. Всеки ден и час. Най-важно е за нас да се гушкаме с новите братушки. Добре дошли в клуба на богатите. Да попитам, ама най-запознатите. Либералите ли въртят педалите или пък педалите въртят либералите. Знам, че ви звучи ужасно, ама как се получи? Не ми е ясно. Как стана родината на Левски? Фирма на Певски. И често ли хич ни ви пука за тая кочина, дето е тука, за нашата икономика могъща, казино, аптека, заложна къща. И като някой си отвори устата да попита, чия е вината, ще му кажат, ете я Капутин. За всичко виновен е Путин. А нам все рано, а нам все рано. Всичко се разпада, ама правим си огрушки. Всеки ден и час. Най-важно е за нас да се гушкаме с новите братушки.